Видях, много си бърза. Какво ще кажеш за филмчето? Разкажи нещо на филмчето. От тази страна погледни. Ето тук. От коя страна? Отпред. Там. Ще се обърна така, обратно са. Обратно е. Така. Ще се вземеш ли? Хайде, тате. Взимай си. Само едно ли ще капнеш или две? Не знам. Не си решила. Ням. Айде, добре си. Беля ли стана? Не разсипах малко. Ама какво стана, беля? Да. Нищо. Ще спреш ли сега? Спри да идеш малко. Не мога повече. Само... Тата, искам само да държам. Две искаш да издеш, така? Тари. 3, 2 бе. Ще ми ги дадеш ли вече да ги прибера? Даваш ли ги на тати? Не. Не. Дай да ти ги държа, докато ти събереш боклуците, за да ги изхвърлим в кошчето. Ще съберем ли боклуците? Николче? Нищо. Това е паднало. И готова си. Ето. Свърши ли кутийката? Да. Айде сега в нея събери всички паднали и да ги изхвърлим в кошчето. В тази кутийка събери падналите. Браво. Паднаха пиленци. Там не издадох лилаво. И какво да направим? Паднаха на земята. Къде има кошче сега да ги изхвърлим? Чакай да се огледам и аз, че не виждам. Аз не виждам. Дай ги на мен, аз ще ги държа. Видях? Да, точно там иди да ги хвърлиш. Имам се пали. Чух. Къде ти е нощето? Ето, духай. Браво. Айде сега вземи кърпичката, заедно с бомбоните, иди да ги хвърлиш в кошчето, което видя. Тате, моля ти. Тези не са заядени. Ядеме се още. Ние ги изядохме всичките, пиле. Гладна съм още. Добре, ще купим други.